Това е най-продавания удароустойчив телефон през юли месец в Green Mobile. И без да очудваме никого, това е Ulefone Armor 27T Pro. Нека да разберем защо. Да започнем с батерията. Armor 27T Pro идва с 10600 мАч батерия, което гарантира дни беззарядно дори при интензивна работа. В комплекта получаваш и адаптер 33 вата, който поддържа бързо зареждане. Да видим и основните характеристики. Процесорът е Mediatek Dimensity 6300. Работи плавно с всички приложения и игри. 12 ГБ RAM и 256 ГБ памет. А какво става при камерите? Armor 27T Pro идва с 50 мегапикселова основна камера, 64 мегапикселова инфрачервена нощна камера и 32 мегапикселова селфи. И накрая нека да разгледаме и някои готини предимства. Телефонът е сертифициран по IP68, IP69K и има военен сертификат. Водоустойчив, прахоустойчив и удароустойчив. Но това, което прави 27T Pro наистина уникален, е термалната камера, която може да открива топлинни източници. Полезна за техническа диагностика или търсене в тъмно. Би ли си купил Ulefone Armor 27T Pro? Напиши долу в коментарите, а ако искаш да го разгледаш, можеш да отидеш на greenmobile.bg, оторизиран представител на Ulefone за България. Не забравяй да ни последваш за още интересни видеа.